една от най-големите бомби в Женева хвърлиха от Rolls-Royce. Те показаха електрическата лимузина 102X, построена на база на флагмана Phantom. Външно, разликите се свеждат до светещата основа на статуетката Духът на екстаза и до електрическата розетка за зареждане, монтирана на мястото на капачката на резервуара при конвенционалната версия. Прототипът беше наречен от своите създатели една от най-значимите инициативи, предприети през последните години. С концепта 102X, хората от Rolls-Royce започнаха собствени изследвания в областта на силовите агрегати с алтернативни източници на захранване. Веднага след салона в Женева, автомобила започва световно турне, по време на което представители на пресата и VIP персони ще правят тестове на първия електрически Rolls-Royce. Задвижването на 102X става от два електромотора с обща мощност 389 конски сили и общ максимален въртящ момент 800 Нм. Лимузината се ускорява от 0 до 100 за 8 секунди и има максимална скорост от 160 км в час. Литиево-ионните акумулаторни батерии осигуряват автономия от около 200 км. Зареждането им трае 20 часа от монофазна и 8 часа от трифазна електрическа мрежа.